Здравейте! Здравейте! Казвам се Бисерка Вълчева. Консултант съм по енергийна психология. Практикувам техниките за емоционална свобода и пренареждане на матрицата. И всъщност предлагам онлайн сесии чрез методите на енергийната психология. Помагам на хората да повярват в себе си, да подобрят отношенията помежду си, да развият своите способности, с увереност да постигат своите цели. И във връзка с моята работа ми се случва да правя лайфове, провеждам сесиите си предимно онлайн и поради тази причина имах чувството, че имах някакъв страх техниката, в смисъл техниката дали ще бъде на ниво, дали интернет връзката ще бъде стабилна и сигурна, дали компютъра ми няма да откаже в определен момент, дали ще имам достатъчно ток в телефона си, примерно дали изведнъж няма да ми падне батерията. И от това естество ми бяха страховете. Поради тези причини се включих в уъркшопа на Евелина Кирилова "Смела и уверена при говорене пред публика и камера". В тези 10 дни искам да кажа, че за себе си усетих голям ръст на развитие, защото аз станах доста по-уверена, когато правих лайфове. И откъде дойде това? Значи, Евелина Кирилова много умело ни напътстваше, много умело предаваше своите знания чрез опита си. И много елегантно ни побутваше така в групата за действие, защото групата бе затворена в такава една защитена, приятна обстановка. Всеки ден ние правихме лайфове на избрана от тема. И всъщност беше много интересно, защото обсъждахме своите пропуски, напътствията на Евелина бяха много полезни. И всъщност в началото аз си правех едни записки, структурирах си така изказването. После вече започнах само с няколко точки, които да очертаят, да фиксират какво искам да кажа. И накрая вече започнах само при определена тема, без нищо да съм си писала. Просто започвах лайфа и се справях наистина доста добре, доста по-уверена станах. Какво искам да кажа? Всъщност този workshop беше много полезен за мен, защото усещам, че съм по-сигурна, сприятелих се с техниката и беше много, много полезно за мен. Препоръчвам workshopите, услугите, които прави, които предлага Евелина Кирилова, защото тя е много опитен човек. Винаги е много полезно да учим, да контактуваме с хора, които всъщност са минали по този път, които са се развили, които са тествали доста неща и които в пътя си са ги подобрили. И от тая гледна точка искам безкрайно да благодаря на Евелина и на групата, които ми помогнаха да се чувствам доста по-уверена в моите лайфове. И от сърце и душа благодаря на Евелина Кирилова за любовта, за отдадеността, защото имате какво да научите от нея. Това е много светъл човек. И медитациите, които правихме по време на workshop-а, също бяха едно прекрасно преживяване. Мога да кажа на Евелина: продължавай да правиш това, което правиш, защото се личи, че го правиш от сърце и от душа, с голяма любов. Благодаря ти!